Случиха ни се страшно много неща по време на снимките, но сме имали много такива шантави истории. Дори в началото имахме разни истории. С Антон се бяхме върнали от меден месец и цяла седмица имахме само една седмица преди започването на снимките и ходехме напред-назад с колата да возим това нагоре към Боровец, нали, в смисъл много движение, обаче така се бяхме унесли с организацията на всички тези неща, че сме карали известно време без винетка. И когато отиваме за първия снимачен ден за снимките, с моята кола ме бяха изчакали БГ ТОЛ да ме глобят няколко пъти за това, че съм минала по много пътища без винетка. Това беше с започването на снимките на същата вечер. Един човек от екипа, много важно звено, се обади, че не се чувства добре и може би има COVID. Оказа се, че не е COVID. Но беше просто голямо приключение от първия до последния ден. Безценно е.